Здравейте, ученици! Днес ще ви представя урок по човекът и природата за 4-ти клас на тема размножаване пред цветните растения. Всички се радват на красивите цветове на цветните растения. Това е най-голямата и най-разнообразна група от растения, която включва около 240 000 вида. Сега ще ви запозная с някои цветя, като национален символ на държавите. На Австрия е Edelweiss, на България всички знаем, че е розата, на Хърватия е ирис, а на Белгия полския мак. А ти някога чудил ли си се как тези цветя се размножават? Също така, днес ти ще научиш структурата на едно растение, какво е поленът и как се разпространява, как се размножават цветните растения, какво означава тичинки и плодник. Но преди това, ти знаеш ли, че една пчела може да посети до 5000 цветя на ден? Тичинки и плодник. Ето ги. Това е плодникът. Това са тичинките. В цвета се намират размножителните органи на растението. Както казахме, това са тичинки и плодник. Тичинките и плодниците при различните растения са разнообразни по форма, размер и цвят. Тичинките, ето ги, това са мъжката част на цвета. Те са пълни с цветен прашец и са съставени от прашинкови зранца. Плодникът, ето го, това е женската част на цвета. В него има семепъпки, ето ги. Това са и яйцата на растението и така. Сега ще продължим напред с как се извършва опрашването. Или по-скоро какво означава това? Цветовете на растението трябва да бъдат опрашени, за да образуват семена. Опрашването се случва, когато зранца от прашец от тичинките на един цвят попаднат върху плодника на друг цвят, но от същия вид. Това е много важно. Може би се чудиш защо това е важно. Това води до образуването на семена, които са от съществено значение за растежа и развитието на растението, производството на плодове, които хората могат да ядат. Цветовете на тези растения имат приспособления, с които привличат насекомите. Например, листенца с ярки багри или лепкав и по-тежък цветен прашец, издават аромат, произвеждат нектар и пренасят прашец, които са вкусна храна за насекомите и опрашители. Сега ще поговорим за видове опрашване. Има два вида и съм дала примери, за да ни е по-лесно. На първия пример имаме рози, маргаритки и слънчогледи. Те са опрашвани от насекомите опрашители. Насекоми като пчели, пеперуди разнасят прашец от цвят на цвят и така опрашват цветовете. При другия вид имаме гохарчета, треви и те се опрашват от вятъра. Вятърът също може да разнесе цветният прашец от цвят на цвят. Сега ще поговорим повече за процеса на опрашване. След като имаме тичинките са мъжката част на цвета, те произвеждат малки зранца, цветен прашец. При което цветето използва своите цветни венчелищета или своят сладък нектар, както по-рано казахме, за да привлече своите опрашители, като пчели, птици и пеперуди. След това следва разнасят на прашец. Прашецът от тичинките полепа по крачетата и така опрашителят каца на друго цвете, но от същия вид, което е много важно да запомним, и така прелитайки от цвят на цвят насекомото разнася прашец и когато цветният прашец достигне до плодника, там се образуват семената на плода. Как се разпространяват семената? Плодовете предпазват семената на растението и спомагат за тяхното разпространение. Много растения образуват плодове, които привличат животните, те се хранят с тях и после разнасят семената им. Тук, например, съм сложила ябълка, тук са вътре нейните семена и тук, когато цветът увехне, се образуват ябълката. Така, най-важното от този урок, което трябва да запомня.
Структурата на цвете. За първо говорихме за това и казахме, че чрез цветовете цветните растения се размножават. В цвета се извършва опрашването, оплождането и образуването на семена и плодове. Тичинките, както казахме, са мъжката част на цвета, а плодникът е женската част на цвета. След това говорихме за опрашването. Пренасянето на прашец от тичинките на един цвят върху плодника на друг цвят от същия вид се нарича опрашване. След това говорихме за семената и плодовете и казахме, че след оплождането семепъпката се превръща в семе, цветът увяхва, остава плодникът, който нараства и се превръща в плод. Плодовете се намират в семената на растенията. Сега тук имаме едни малки въпросите, на които трябва да отговорим. Ако сте готови да започваме. На първи въпрос имаме. Пригответе се. Тичинките са мъжката или женската част на цвета? Да погледнем нашия отговор мъжката. Точно така. Правилен отговор. Пригответе се за втори въпрос. Плодникът е женската или мъжката част на цвета? Мислете добре, да проверим нашия отговор. Женската. Точно така. Това е правилният отговор. Каква е разликата между опрашване и оплождане? Кой от тях се извършва първо? Нека да помислим. Кое се извършва първо? Опрашването или оплождането? Проверим нашия отговор. Опрашване. Правилен. И сега имаме бонус ниво. Ще изберем на произволен избор една карта. Нека да изберем тази. Бъдете внимателни. Тичинките са пълни с цветен прашец или семена. Да отговорим цветен прашец, да видим дали е правилен. Точно така. Нашият отговор е правилен. И последен въпрос. Плодникът нараства и се превръща в плод или цвят. Нека да проверим нашия отговор дали е правилен. Точно така. Нашият отговор отново е правилен. Така, сега имате една проектна задача да направите и тя е да нарисуваш или направиш снимка на цвете по твой избор и да изследваш и проучиш процесите на опрашване, оплождане и размножаване и да споделиш своя проект с класа. Благодаря ви за вниманието. Аз съм Бахар Бенурвас, студент от специалност на 4-ти курс.